е важното. Промяна в изборния кодекс, 100% машинно гласуване. Месеци преди изборите отново на дневен ред е темата дали да гласуваме с хартия или изцяло с машини. Знаете ли, че в цяла Европа не гласуват с машини, с изключение на Белгия и Франция? За сметка на това, изцяло машинно гласуване се използва в държави като Индия, Бразилия и Венецуела. Страни, които често са обект на сериозни критики по отношение на корупция, прозрачност и доверие в изборния процес. Това ме изненада сериозно. В Европа машинното гласуване не е масова практика, а в редица държави дори е било прекратено или забранено заради липса на достатъчна прозрачност и обществен контрол. Всичко това поставя въпроса дали настояването за изцяло машинно гласуване у нас не представлява манипулативен политически аргумент, използван от партии, които очевидно се чувстват по-комфортно именно при този модел на гласуване. Завършвам това клипче с изказването на един настоящ депутат, който през 2019 година не мислеше, че да се гласува с машини е сигурно. Че с този софтуер изборите не могат да бъдат манипулирани. Това е основната опасност. На българските граждани им се дават машини, които обаче никой не знае с какъв софтуер са вътре. По никакъв начин обществото не може да се гарантира, че с този софтуер изборите не могат да бъдат манипулирани. Това е основната опасност.